Беше ми брадата. Дайте да изложим опитките сега в багърчето. Дайте да слагаме ги да ни обятна. Айде да се нареждаме на чакама. Айде църквовите. Демайте църквовите. Паламарките. Дайте паламарките. Паламарките. Айде паламарките. Дай паламарките. Паламарки, салтамарки. Това, моята паламарка, айде, чета се. Айде би готова. Гледай колко. Айде, готови ли си? Айде към Иванке, почва ще къмът. Сега ще стане обица на пече слънцето. Айде, Господ напред ни отподири. Айде, айде. Докато стане, стане, нищо да не остане. Василке! Ала попиеме, че да вари чека, мама. Коя песен да попиеме, Мапенке? Настояно да попиеме. Добре, айде. Голяма мараня. Да иди. Иванки, бързи да дължиш, че много сме жади. Иванки, гледам сега, докато починим да оправим кутите за брадата и докато донесат водата. Айде, дай ми кутите за брадата. Данки, върви да ми пише и аз да пием. Хубаво ще жени, защото няма да ги слушате на повече. Я да вземе да върнеш някой булка в нова. Хубава е ряна, ма. Чудес. Господи, дай да издава. Чакай да поседна. Голяма жека Божия днеска. Голяма жека. Сядай се, не бъде подем кръга. Почивайте, че сега пък ще стане. Да имаш една хубава сянка. Хайде да се пинете малко студена вода. Бързо ли да? Анки, много закъснява ли? Като вървях шумна. Нещо третна. Спрях се, погледах се, чаках да отшуми, че тогава тръгна. Шумна, бе, китката. Ами, изгубила съм я. Изгубила си я. И ние маме сме били. Ние китки сме губили. Нете, ма се нете. Сядайте вие. Жени, дайте да стане, че това не ще стане. Ще режим, ще режим. Ще режим брадата. Айде да ставаме, айде. Чакай ги бързо. Овче хладна вода. Нека да се напие, че видиш, ще стане. Иванки, ма много студена тази вода. Откъде си я хвърляла по... Отдякова тук иначе. Ще нахвани гърлото, ма, Иванки. Айде. Айде, ставайте да пазва брадата. Айде. Мраква.
Яко погледнете, ма! Ама и чорбашийката как се е натоварила, ма погледнете я, гледай, състрица ви. Как няма да ме... Много се напарила, май. Да. Дърката тя се е убила да точи тия званици. Помага ви Богу за звани, какво сте направили? Да, амбожена ще е. Остава една преда да направите. Работливи сте всичките, ма. Ама и аз съм се потруждала. 3 зелника съм ви разточила. Браво! 3 зелника. 3 зелника. Сега ще ви оставя и ще дойда да помагам. Айде, правите бързата си. Айде, давайте тук сърповете, паламарките. Да изкопаем тук, газирови. Така. Значи до година, да има тази година много голям бирекет. Да напълним хамбари. Еньо, къде отиде? О, Еньо, къскам Женьо. О, Еньо, къскам Женьо. Ядай си, Еньо, паламарката, Еньо, сълта марката. Ранчо, ядай си, Еньо, къскам Женьо. Ни паламарката, не сълта марка. Ма я гледайте и тати! Това сме направили брадата. Как няма да... Помага ви Бог ви пари! Охо! Вие си поженали нивата и брадата сте отрезали. Да. Тате, гледай каква хубава вълга сме ти направили. Бая, скъпичко ще ти струва. Чорбази Димитър не се плаши. Да, но... Оназ година дада 30, тази година давам 60. Каква се забедия, мама! Заповядайте. Те скуба и булки, така се дава. До година гледайте, жени. Пара. 60 лева. Дай бързата. Мале, ти няма ли да дадеш някой лев? Гледай каква вреда си ми направили. Ма как няма да дам, Балкана? Тя толкова с хубава вредата. Гледай, булки. Ще ви дам 15 лева. Давай парите, Маля. 15 Да ти лова ръка. А пак Димитър ще ме закара на Киприковския панаир. Ще трябва, бе, Чуваш пара, ли? На Киприковския панаир. Добре. Там има много хубави краставци, и жълти. Най-хубави там са. Аз че ще ги откраднем, пък ще купим. Ще ви дам 15 лева. Чорбаджийки трябва да се върне, стига не закара. Ще ви закараме? Може 2 пъти да се върне, ама ще ви закара. Ама чорбаджийки е. Ще дам. Ама помоли се на чорбаджията да ни закарама. Чакай. Ще ви закара. Ще ви закара. Димитре, кажи им, че ще ги закараш. Ще ги закара всичките с алеците коне. А те гона са те на председател. Христо къде е? Христо, колко кръсти натрупахте? 2 пъти са мини и ще ме закара. Колко кръсти натрупахте? Миналата година бяха 200, тази година 300, с 100 Гледай, повече. да не мислиш. Браво, моето момче, браво! Ще ме закара. Година още повече. Ще повече. Година хамбаш е стъпълни. Бачия от нисите водата. Къде че умене вече. Така. Сега видео. Знаеш какво казвам? Ето където сме всичките. То вече нито е киндия, нито е обед. Ами всичките ще идем у дома. На големия прус. Като постелят трапезиците. Че като наслагаме всичко. Джелниците, манджите. А пак ти ще я надуиш? Как няма да я надуиш? Той Михалеки... Първи сме поженали в селото. Как няма да я надуиш? Ще им надуиш гайата, да се поиграят, да се хапнат, да се пинат и да година. Най-хубаво да извикаме неделца да извикаме, той по-хубаво свири, по-млад. Двамата ще свирите. Той тук неделче. Най-бързо мъжеката по черци. Неделче черпиш. Сега ще черпиш сяното. Не сте спешеше към там трябва да почерпиш. А сега за хубавата работа. На здрави, да се живи и здрави, до година пак да ми дойдете, пак да ми жените. Том да, аз много... Айде на здраве, чорбаджи, Давай пари, бе,
гледай пари. Дето чурбаджия На най-добре. здраве, да си жив и здрав и до година да не Всичко изпекаш. хубаво. Няма да чакаш и да навикаш да ме кара на вейша. Айде на здраве, по 5 хамбара да направи на здраве. Нека да свири вече. Здравей, чурбаджи! След 2 дена е Пет роден. Значи най-рано поженати. Панира сме. Чурбаджийка на здраве! Да си живи здраве до година, пак да напоканите да жени. Всичките и търви ще дойдем тук да сме живи и Ще ме здрави. запиша да ме забрави. Дано, айде Господ дай да издаваме на всичките. Само като чуем и ще дойдем, толкова с пари къде дадем. Сега като тръгнем да се отиваме. Принеси си малко ръки. Айде на здраве. Айде, живот на здраве. Ти не се нареди до бабата да те заснимат. Вали се нареди до бабата, не? Хай. И аз до тази бабата бива и... На здраве, бабо! Бива и здрава! И в кръпки здрава! Сега, като тръгнем, почвате да пеете. И при село, като минавате, се провиквате и ще пеете. Да чуи цялото село, че чурбаджи Димитър пръв е поженал в селото. Браво, че бе труден. Няма? Хайде сега. Айде да вземаме капата, че да се срапаме. И да пеем. Айде, кай, Ана, тай, така се. Взимайте там, който се не Година по-голямо ще да направи. Айде ти. Къде не го дома, пак ще пикаме. Айде ме гръбни и даваме да чакаме. Айде, година пак.